Здравейте, приятели! Аз съм Станислав и сега ще се разхождаме с мама с тротинетките. Ще се поразходим и ще отидем до гребната. Камерата е закачена на тротинетката на мама. Аз ще карам пред нея и тя ще ме снима. И ще видите как се разходим. Приятно гледам! Аз много се изморих и сега като се починим пак ще пуснем да снимаме. И починахме си малко и нека продължаваме напред. Оставете 300 лайк на това видео, абонирайте се за канала с камбанката и нека да продължаваме с разходка. Стигнахме до моста и сега продължаваме по него да се разхождаме. И сега на долу, както и гледайте какво става. Мам, няма да стигна. 3, 2, 1. Мале, беше много яко. Бяха стрела. Лед как близки влад. Няма риби, сигурно са ги изкарали, те са по-надълбоко. Не знам какво станало. Така. Тук няма.
спускаме, да се забавляваме. Ай, ще направим. Много яко. Заслужавам се на тая разходка. Надявам се да ви харесва. Много яко. Аз искам градки, какво е яко. Ама да не блъсна хората. Има доста хора. Приятели, сега ще изчакаме малко да се подмахват хората 1-2 часа. Ще трябва да чакаме. Има доста хора и мисля, че няма смисъл сега да чакаме, защото ще отнеме доста време. Ако... Ай, сега мога да учим на следващото нещо и мога да се върнем пак ако няма хора. Айде, учим към следващото нещо и ако няма хора, ще дам пак да се спуска. Айде. Приятели, тук много бързо направо изтръпнах. Ей, така съм. Хайде да продължаваме, още имаме и после няма сме стартилетки и ще видите какво ще става. Айде. Трябва да изкадем. Игра. Приятели, здравейте! Сега сме на една площадка. И сега съм празадна, сега съм в тунела. Сега е мой ред. Много яко! Хайде пак! Хайде още един път! Още два пъти! Качваме се! Ето, в мен се изкачва на хора. Чак да се прибия накрая, имам много малко процента. Ето. Не, още един път ще има време. И още последен път. Качваме се пак на горе. Като срещнем много хора, приятно няма да говоря, защото да, няма да говоря.
прибия. Хей, приятели, това беше от нас. От мен за сега. Чао!